Apple Pay. Ползвате ли Apple Pay? Тяло го вземи. Искам да пусна една такава анкета. Спирам старата анкета. Значи старата анкета беше: от кога гледате доброто крипто? От 2 седмици само 9%, от 2 месеца 14%, от преди дропа до... Ай, до 30к дропа е. Мисля, надявам се, че сме разбрали. Дропа до 30к, не дропа до 60к. 54% и от преди да пробивам 20к нагоре 23%. Така. И пускам нова анкета, която е следната. Ползвате ли Apple Pay или Android Pay? Аз лично нося си в портфела. Ето имам едно такова малко портфелче, което виждате, имам ини парички плюс една дебетна карта. От другата страна ми се вижда мултиспорт картата. И тук, гледайте сега много пари тук по Англия, пачките тук, не знам с какво. Просто, как се казва, иронизирам, как се казва, показността на някои хора, дето обичат супер много да са показателни. Аз не съм от този тип хора. Та ето тук, само с когато се покрият цифрите, та ето тук ми е, нали, дебетната карта на Raiffeisen Bank, например. Така. И никога не я ползвам. Ма никога не я ползвам. Нося я случайно, случайно, ако не ми преработи Apple Pay вътре в някой магазин. Случайно. Случвало ми се 1-2 пъти само. Та, ползвате ли Apple Pay, Android Pay? Като какво означава Apple Pay и Android Pay? Това ми е тук телефона, окей? Okay? Това ми е тук телефона. Така. И натискаме и тук отстрани този бутон, който натискам два пъти. И ми излиза ей това нещо. Което ми е моята карта. И с нея в момента мога да платя с моята Monzo карта от Англия. И плащам с телефона. Абсолютно също го има и с моят часовник. И с часовника мога да платя директно от ръката, без да вадя нищо, просто вадя с така таковата, щракам два пъти, приближавам ръката, тът, плаща. С телефона, отключвам с лицето, щракам два пъти, тът, плащам. Откакто съм на Англия, който ще рече преди 6 години, само през Apple Pay всичките ми транзакции, където плащам на POS терминал, минават през Apple Pay. Ползвате ли PayPal, Android Pay? Да. Да, редовно. Да, много рядко. И не, нямам го сетъпнато, нали, не може да се сетя как се преждам, нали, конфигурирам сетъпнато, разбрахте, с чуждици говоря. Да. Google Pay ли е с Android Pay? За Android, няма че не, Google Pay, Android Pay, там разбрахте. Те сега ще се чудят как да интегрират Apple Pay, едва преди няколко седмици успяха с Google Pay. Ужас. Тъй, значи. Сега, Apple Pay. Хора като мене. Е най-големият Mobile Payment System в света. Което съм сигурен с какво го сравняват. С PayPal, с Revolut, с тия неща ли е конкуренцията, с която го сравняваш, че да е най-голямото, не съм сигурен. И имат, най-голямата Mobile Payment System в Америка конкретно. И имат 43,9 милиона потребителя. Ма не съм сигурен, са тези 43,9 милиона потребителя само в Америка или на световно ниво. Не знам. Ако направят Bitcoin Exchange, което какво означава? Вграден в Apple Pay. Което какво означава? Имаш един ап. И аз, как работи Apple Pay? Връзваш си дебетната карта на твоята банкова сметка, я връзваш дебетната карта, просто виждаш цифричките и там цифрата отзаре, трите цифри отзаре. И когато плащаш с Apple Pay, то реално въвежда твоите данни, един вид, ги сигнализира на POS терминала. Вместо ти да тапваш карта, тапваш това, или когато е в онлайн сайт, реално то ти въвежда вместо тебе цифричките. Това е общият, не е нищо повече. И въпросът е, че ако добавят Exchange в Apple Pay, кое на кое начало? Да имаш някаква апликация, където има достъп до дебитната карта или кредитната карта, и в нея въвеждаш, примерно, искам за 100 лева да купя биткоин. И то просто ти купува биткоин за толкова. Като това как става? С някаква интеграция с някакъв Exchange, с някакви API call-ове и така нататък. Връзват се нещата, системите работят и те са ти къстади, кое начало, че ти държат биткоините. Нямаш правит ключ и така нататък, но все пак трябва да добавят, нали, withdraw и така нататък. Друга тема е това. И създават Exchange, нали? Където просто ти купуваш криптовалута през тях директно. Apple Pay, купи биткоин през Apple Pay. Вижте само как добре звучи. Това на момента ще ги направи най-големият Exchange в Америка. По-голям от Coinbase, по-голям от Kraken, по-голям от Binance US, от всичко. Могат после да използват своите 200 милиарда долара cash balance, за да пуснат биткоин бакнат
финансови продукти заеми. Което какво означава? Пич. Имаш биткоин в нашия wallet. Нали, ти от твоята банкова сметка си купил биткоин през Apple Pay. И те са те чарджнали, примерно, 0,5%. С други думи, купуваш за $1000 биткоин или 1000 лева там, няма че, и те ти задържат 5 лева такса. И ти реално получаваш за 995 лева биткоин. Та те са те чарджнали 0,5% такса. Те вече вадят пари от теб, нали? Освен това обаче, веднъж като имаш биткоина и примерно, защото чакаш цената се вдига, не иска да го проведеш, те ти кажат, спокой, биткоините ти реално са при нас. И ние ги държим. Искаш ли заем срещу твоите биткоини? Имаш за $1000 биткоин, няма проблем. Ние ще дадем $500 вид на заем. И те имат 200 милиарда човек. 200 милиарда резерв имате, разбират ли? Колко много пари имат. Ужасно много пари имат. Няма съм представа на големите банки от рода на JP Morgan и така нататък колко ме каш резерва. Защото ние имаме така наречен fraction reserve banking, 10% трябва да държат. Никва идея какви са им стойностите на депозити. В трилиони ли са, в милиарди ли са, не знам. Но 200 милиарда е ужасно много заем могат да раздадат. 200 милиарда е голяма стратегическа цифра. Apple няма да има нужда да плаща такова, застрахова биткоин депозитите. Ако има загуби, могат да се покрият просто техния каш резерв. Много хора ще адопнат веднага биткоин, благодарение на лесната имплементация и доверието в Apple. Apple ще има големи биткоин депозити при тях и просто веднага ще станат най-голямата биткоин банка в света. Това не е една визия, една представа за бъдещето, която аз искам. Това е нещо, което аз мисля, че е възможно. Има лойка в него. И е печелившо за Apple. Това е много важно. Нещо, което аз преди съм говорил много пъти, наскоро не съм казал и пак ще го кажа, защото е много важно нещо да се разбере. Малко по-рано говорих за свободен пазар, свободна икономика и така нататък. И малко по-рано говорих за всички, които имат биткоин и не го продават, правят, защото чакат цената да се вдига. Ако чакаш цената пада, продай, иначе защо го държиш, нали? Та, всички, които сме в крипто, сме егоисти. Гледаме себе си. Всеки един миньор, който купае биткоин от егоизъм. Защото ще изхъби токи, не знам с кой, за 5 милиона, а ще изкупае биткоин, струваш 7 милиона. И ще прави 2 милиона печалба. Всеки един човек, който инвестира в биткоин, за да изкара пари. Истинска капиталистическа система е биткоин. На 100% всеки си гони личният интерес. Но тъй като много хора имат подобен интерес, задаваме едно движение. Дете вчера имаше един урок по как да създадеш движение, нали, movement. Да, Apple да добавят биткоин към Apple Pay, да станат най-големия екшенч в света, да станат най-голямата криптобанка в света. Не е нещо, дето аз искам да се моля. Тим Кук, молете се, Тим Кук, давай, имплементирай биткоин, че да ми вдигаш на мен цената на биткоин, аз да забогатея, Тим Кук, молете се. Не е до това. Тим Кук ще го направи за себе си, за да изкарат той пари, за да може Apple да изкарат пари. От егоизъм би го направил, а не от това, че да помогне на народа, да помогне на биткойнерите. Много е важно това нещо, света така да може да работи. От егоизъм, когато всички работим и въпреки това всички сме щастливи. Много е важно. Защото всякакви други, какво беше, има и между другото един такъв израз, комунизъм и социализъм има в твоето семейство. От децата ти не очакваш да работят, да заработят това, което ще ги нахраниш. На децата си готов всичко да дадеш за тях. Времето си, кръвта си, храната си, живота си, ти ще останеш гладен, но детето ти се нахрани. Семейство, социалисти, комунисти. Но колкото повече се разширява кръга от хора, колкото по-непознати стават, толкова по-минаваме от едната крайност до другата крайност. За това, кое работи най-добре.